Бруто е манички. 5:50 сутринта, комар да играем. Бях пуснал и камера, добре ще ще. Ами, здраве, пим кафе. Някаква нова ми е вразила буфало блок. Какво става, просто не знам. Това вече останал, това не е големия баланс. Само, че го игра в евро. Така. И къде е залога тук? На 50 направо почваме и това е нова игра. Да не върне някоя друга хилядарка. Аутоплей. 100 вратки и спим кафето. Без край, без край, хайде. Айде, да ми една късмет. Има безплатни вратки, те диамантите, четох там. Те монети ставали после лаут, нещо такова. Колко най-много е мой даде? 40 000 екран монети. 20 минути. Ако видим и бонус, ще е добре. Нова игра. Знаете, може да разпишем и за 30 000. Парадматика за в момента ги оставам в почивка. Че он е рибара направо се изрибари. Стига повече. Чайте малко, нещо да измисля. Сложи така. Вижте бе, или пак ще падаш. Оп, хосана, фанатни безплатни ли? Имаме безплатни вратки. Колко вратки си това? 14 вратки, ай да много са на късмет. Бързо ги дади. Дали да дай нещо по... Това от нещо там, стана едната монета. Я рема нова игра си има, пиши нещо как трябва. За предкума. Биткоин, биткоин, две допълнителни връзки. Е, как го подмина този диамант. Стандартен бонус майче стане. Оп. Почти 30 новите са. Какво стана? Айде, не дайте натискам. Ало, за 30-0x много мислиш, Мари. Чап лич. Да ти на Макс 5. Да, окей, знам, че сме на Макс 5. Пари трябва. Даре, чакай, какво прави аз. Аре, къде автомата е тук? Пак правим същия сценарий.
Но тя май ги даде. Даде ли бъм смърт? Даде бе. Ама малък такъв. И как хиривек в магари. Браво. Дай са и ни 1000 екс. Кво даде, Мари? Бикове. Ей, ти си имала бикове, не бе. И ми пичуи, по-добре ще отпред ме. 54 екс и половина ги даде. На първа връзка. То това ще си. Добре, доволен съм. 63,4x. Баланс се дига. Продължаваме. Къде е автомата тук? Този път бързо ги даде. Пак така. Стои това. Дай влезе в някаква серия, дай ги по-често и това. Това ти го дадим. Не. Значи 5 трябва да са минимум. И голямата монета как се подмина. Айде да. Айде да сложи един голям диамант там да. Дади ги обрава. Това влезна в серия, най-на целих. И трябва някой да почне да връща малко. 9 броя за героя. Слабочко. Много допълнително върху ще не дешли. Само една. Няма нищо. Браво, бе. Но да ги беше бързо нататък още. Още една върчица или две, или три. Две. Слабичка. И тя да ги дава така. Пак и нещо. Проистина, ако ще ги направим. Толкова си. Кажи речи 20x. Няма нищо тя да дава бонус. Продължавам. Пак автомата и това. Не бе, чак какво правим. Вече още не мога да се отворя очите. Колко ги дигнахме? 17. Цък, цък и цък. Е, тя тази писа почти половината бонус тази върху. Базовата. Те девятки не ги ли хвана? Що не ги хвана тези девятки? Айде, вече. И е подминал.
Целият филм на този бонус е бъфово да хакне един голям с малките отзад и айде. И те монетите лават, където се те стават. Готвя, че 50 е директно 100. Няма 60, 70, 80 нещо. Бъфо малко. Слаба ръки. И голям диамант. Празен. Това ли бе? Да, там почти до 17 и спря. Толкова. Какво искаш? Айде, много празни взе да ги даваш, бе. Та е печалби. Игра си, заредима. Това не готова вълк да е бъфулна. Добре, за да показвам монетите. Сега почне диаманти, я показвам. Златно ще. Нали записвам, бе, че е. И кога минаха 12 въобще? Кога минаха 12-13 минути? Много бързо. Айде, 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 айде. Можеш ли си издаваш? Айде, не. Поне едно. Не. Това беше гадно. Сега как ги показа диамантите. Оп, и... А, фанава, ще може чака... Това е голяма бабанка, пък нищо не дойде. Айде, пименците на златно. Айде, разпиши се на пол. Айде, слънчица. Оп, колко е това? 1,6. Ама бонус ще ще да е майче повече. Оп, имаме бонус, обаче и жената звъни. Как? Да натисна пауза. Пъпа тръгна бонус, чайте малко. Че жената ми звъни, ай, само да свърши това бонус и ще звъня. Пуснах ли го? Да, пуснах съм. Само, че камерата съм спрял, няма нищо. Това е направо трудна бонус. Сега ще извинем на жена. Оп, 3700 да е добро. Добре, дигна пак баланса.
Да, пак бръчици. И последно. Добре, добре. 54 екс ми дай. Така, ай натискам и пауза да се обадя. Така, говорихме с жената, че камерата спре. Костана се. И така, записваме последния бонус, продължаваме. Опа! Чай малко се. Автомат бе. Като върви така, ще я държа така. От стана ме. Пенкиле. Алло. Интернет ли нямам пак? Забавно е. Да, бонус често. Добре. Арис. Не е нещо вау, ама има потенциал. Не е някаква вау, ама има потенциал. Един екран буфало, на кой му пука, освен на мен. Жената каза, че ме обича, добре е работата, значи. Трябва да върви си. Какво прежи към комари, гра, какво да прави? Тя се смее. И какво да правиш? И какво да правя? Сам съм. Пия си кафето. Игра комар връзва ли? Викам не. Колко бъде 1 грам? Монети 80-800 екс. Оп, бонус имам. Дай още ги няма, голям. Ще това трябва да съм много врат. А не тук додолу са, сега помисля, че ще трябва да е. Добре. Е много от все пълни. 12. Добре. Бе важното бонус е да има. Аре да. Ух, майко, това са на бикови. И мечки, и буфовото, и муфовото. Е, много малко е, очаква повече. Сам, оп. И тут, джага, да имаш и буфово до края, сега на такова дари повече. На четвърки, то беше тройки, четвърки. Трябва да мине 100 екс. Ама чакай, тъй цяло бонус, колко са? 200 каса екран. От момента. Али, грозилче. Теп ми е надеждата малко да се изби. Е, как подмина диаманта. Добре, дали още един малък. 100 екс. Официално има. Сега, ако беше кръс, ще да прави спинто. Добре. Продължаваме. Натискаме, докато дава. Да. Една игра тръгне ли? Да, да. Една игра тръгне ли? Да лапа, лапа. Натискаме и това. Айде. Де какво става? Една игра тунели. Да, да, дай диаманта.
клопът. Бъфало! Де сте връчици? Няма нещо, дай поне стоите спак. Майче ще е слабичък. Оде. Това трябва да е добро. Стоек си имам ли? Бъфало уин. 102,8 мъци. Добра вратка. Харисами и диаманчи мъци. Накар че те ще е по-добре една редица бъфало и хвърт къде. Бъфалото до край да е. Аре, извържи се. Добре, тази сутри малко глътка въздух взехме. Ни го дари вау, ще се падне в орлета, аса. Пак и без лаут, вижте мечки до края бяха. Доволен съм. 118,5 екс. Продължаваме. Една играта винаги да дава, да. Хич няма да е бава, че е малко. Аутоплея. На безкрайност, на безкрайност. Не, всъщност, знаете ли какво ще направя? Да сложи един лимит 35, а? Да, слагам един лимит 35к. Да, така ще го направим. 35к лимит. Да имаме налични средства за комар. Да. Днес утре да взема малко въздух, защото последните няколко видеа много яко задно салото. Никакви големи символи, нищо не върза. Най-после върза момент. 8x. Оп, бонус. Бонус. Бонус е едно диаманче. О, дади ми, браво. Ще е яка серия, бе, ме. Осем връча си, браво. Ама аз съм поснал там, а он два, където не знам какво става. Повече пари ми взима. А, не бе, чакай бе. На 80 бет съм бе, изключил съм го това. Аз отдей смятам ексовите, защото мисля, че на 100 игра. Не се забелязах. Много се отпълчай, ще го пусна това път. Няма жена ми като звънна и се изключил. Като рестартирах играта. Ай сега го пускам пак. Че имам. Крайно време беше да даде някакъв своя бонус. Няма нищо. Но... диамант така да подмина. Но... Пак казвам, 35.
35 лимит. Име средства. Жената на късмета сутрин. Та камера много такова гърна. Така? По-добре ли? По-добре. Нали съм опуснал на чай? Да проверим. Болнце ли? Докато проверяваме болнце на чай. Добре. Шест връчици. Шест връчки стоят, сега не е нужда. Той вътре може да почне повтаря бонус, но сега не е дал голям диамант вътре, само по едно диамантче дава. И който не жали нещо друго да ми сложи, лето примерно. Това влезе с някакъв кокошка да го съм ги преди грежда да пипат. Аре, диамант. Yeah. Последна. А не, не е последна. Дари една връчица още. Оп. И още врътки. Четири връчици. Добре. Ай, заиграй се, заиграй се. Не ми ги дай сега празна. Так бе, 27 ще направи. Добре е работата. Важното ти си над 40. Дай, от бонус бонус ма вкара. И ниска. Това са едно бонуси на мене. Чая, да не са ти уроки. Да не вземи сега да секнеш. Оп, дай нещо смислено. Орле може ще ми служиш. Много голямо на целия. Бонус. Вика ги привъртя. Сега отзад да ви голям. Оп, смисли. Оп, дай нещо да имам. Хареса ми тази сесия. Нещо различно видяхме, а тази игра е много голям потенциал. Реално погледно. Аре бе. Не. Всеки ден не било Великден, сказали старите хора.
Да, болен съм. Не очаквам. Пак 6 врати и 20 издаде, на кой му пука, освен на мен. Имаше някаква надежда. Готана под 40. Диамант. Малекта в голямо такова и нищо. Диамант. Дадих го набрал. Но сега пак ти е 6 брат. Не мога да се повече от 4x. Аре го... не е девяткъде, не е девяткъде, не е девяткъде. Дай нещо. Повече от... Оп! Това трябва да е добро. Колко е това? Биткоин. Колко си... Колко е? 16 ли? Че, че не мога да видя тъмно остана. О, го 160. Колко малко беше дала там... 80к беше още една. Добре. Идеални сме. Значи слагаме нова граница, 50 вече. Не продължавам да натискам. Нова граница, 50. Тога е малко върна от баланса. Имаме за надибело да продължим да играем. Оп, дайде. Гледай са малко. Иначе въпрос е да даде диамант и после монетите вътре плащат хубаво. Базовата монетите ли са толкова силни? Вътре. Един диамант да беше дала там. Добре, пак даде нещо. Но голям диамант беше по-хубаво. Не, как е на целих този път? Викам, че да влезе някъде някаква нова, където никой не е знае. Монети, добре. Аре, дай, голям диамант, голям. Малък. Мики Маус. Няма. Аре да. Как се казва тази сестра? Глотка въздух. Така ще я пишем. Глотка въздух.
Само рекордера нещо да не се е прецакал, че да видим. Това е малко смешен, това видео рекорда. Чат пат, като ми звъни телефона и спира да записва такива глупости. Като ми е включена камерата, не мога да правя видео връзки. Явно цел да не може да се записват разговорите, не знам. Явно след тези врата, като свършат и сесията свършва, защото спря вече да показва диамантите. Явно това и беше капацитет, у нея 16К. Макар че още една монета и бяха 80К. Чакам да избием половината баланс. Това не е гаден рибар, толкова много пари да вземе. Аз ще му сипа да яде. Аз и казвам, така ще го клецам, а не ще го привърта на максбет. Явно ще ме изчисли точно за еднакво след тези 50 въртки, ще са точно 50К. Ако продължава сте празни, дай диамант да е. Стинки малко. Аре да, дай за последно един бонус. Или един екран бъфло, той. Или монети пак става. Големи символи, като вземеш празни ми ги даваш. В офис? Не, монети. Дайде. Също не забави да има тръпка. Така. Айде да взема техниката. Айде да наръчвам, ще ги довършим. Дай наръчвам. Айде да, айде да. Ей, как го подминава. Дали бе, браво. Може ще ми вместо монетите един голям да яде. Стандартните 6 вратки. Айде, май. Айде, май, ти момиче. Дай ни 1000 екс. Дай ни 28 екс първо. Добре сме. Оп, още 3 вратчици. Оп. Ай, въртица, не, те не е забелязка. Добре, 50 екс ще е нещо. Но там ти виждам 50 екс. Те въртки остават. Йоп. Няма ли биткоини? Няма биткоини, но 36 екс въртка. Дай се, майните. И пак пускаме 100 автомата. Остава тази страна. Ще бутнат къщата да има. Защото съм отворил прозорците да влезе малко чист въздух. Ще пуша тука. Няма тераса. И направо улицата е на такова. Една павирана улица, тук като Стар град е тук едно такова. И ни тясни павирани улици.
е на 1 метър от прозореца и като мине някоя кола, се едно, не знам, се едно вътре в къща кара. Ама по-добре така, значи хотелите вече ми е писнал с тези хотели мен. Нето, не знам. Така, това жилище Матиас, където ми го даде, е идеално. Такова. Имаше други години, тук в Штутгарт се на хотели, се на хотели, се на хотели, направо ми е писнал. Рецепции, рецепции, майната. А така, влизам, заключвам се, имам кухня, мухня, перална, съдомиялна, всичко. Една буксонерка такова, ама по-добре от хотелска стая 3 на 3. Ерма, ще едеш ли бонусно? Скоро не си го давам. Знам, че става малче, но имам да избивам. Ех, как го подмина диаманта. Дай сега диаманти. Няма 50 лимит, казваме от сега. Бая бонуси фанахме, сигурно от 7-8 ги фанахме. Доволен съм от играта, ама ако може още малко да яде. Не, не, тази игра наистина ми хареса. Защото ми даде. За това. Глътка въздух. Сесийки. Дайте си, не види и сесийки. Тя да си е пак едно масурче аз. Да, нямам пари за цигари. Прати ми малко пари за цигари, пичеш там къде пишеш. Охлюп. Нямам пари за цигари, виж какво става. Боси ходим, търговски стъпваме. Валя да ми на казиното ги изиграваме. Сещ ли се? И с музика ги изпиваме. Алчо. Оп, дай, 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 монети! Монети! Мамица ти е духук. Не да ли поне още ти една две там, отзад една видица да сложи. Дай, два диаманта ми правят. Няма. Няма да е. Дай, едночко, да едночко поне. Не, нищо. Наръчни пак. Почваме наръчка. Моля се спира да че да спи. Уи, за малко буфрот. Моля се спрятаме да. Диамант само отпред няма никой. Ей, колко диаманта под мина. Е, пак диамант.
майнички, ориентираме се вече към финални думи. Колко време видео имаме? 45 минути. Много ба. Много на душманите. Да става шарено на очите. Играта ми харесва. Но това не означава, че въкарам да играете. Защото чух, че и такива коментари чета. По едно време, че... Да не го заблутавам, дай голям диамант. Ех, как го подминаме. Да не бъд заблуждавам, да се набутвате и така нататък. Не сте малки деца, канала е над 18+. Никой не мога да задължи да се набутва, да не се набутва, всеки си има глава на ръвнете и да си играе. Аз си снимам това, където аз си играя. И точка. Повече няма какво да говорим по тая тема. И е така, имам да въртим един път. На какво мога да въртнем още един път? Като махнем това. Айде, язика бях Борисов Слот. Тезика гледала тук. Айде, ще въртнем още една за последно. Айде. Оп. Айде, още една ще въртнем. Тезика гледа до тук, язика бях Борисов Слот. Живи и здрави. Направи го немска система. 49999. Така, имаме баланси. Да продължим да играем на дебело. Бия, аресен. Айде, кой откъде е? Чао, чао.